Дък Сполдинг. Нима дойде първия ден на коситбата. Слушай как звънти, как пее косачката. И пък пъдъкът бяга през тревите, вика малките си. Аз затвори си още за миг очите, Дък, и слушай птиците. Чуй как си говорят тревите и глухарчетата. Значи пристигна истинското лято. И ние всички у дома преживяхме още една година. Велико чудо е коситбата. Ма наистина, кой глупак измислил, че новата година започва от 1 януари? Трябва да се поставят специални постове, които да наблюдават растението на тревата по милионите декари земя на Илинойс, Охайо или Айова. И щом забележат, че тя е готова за самокос, в това същото утро, вместо фойерверки и фанфари, вместо викове, нека започне великата бурна симфония на косачките, режещи свежите треви на необятните зелени простори. В този единствен ден на годината, който отбелязва най-истинското и начало, хората трябва да се замерят един друг не с конфети и серпантини, а с снопчета. Току-що окосена трева. Да. Радиотеатърът за младия слушател представя Вино от глухарчета от Рей Бредбъри. Той е добро бил, добро е. А как върви машината? Отлично! Бяга като млад кон. На север, на изток, на юг, на запад. Така е, защото и ти си млад бил. Не е съвсем, мистер Сполдинг. 30 календара се извъртяха. 30 календара, гледай. И веселяка, че какво са те, нещо като добрутрото на живота, а? 30, Хей, Дък! Чувам да идва. Приятна закуска. Благодаря, Бил. Какво си се разкала? Човек не може да си каже две думи с хората. Истинаха ти палачинките, за това сядай. Да, сядай. Така. Добро утро, дядо. Добро утро. Палачинки. Косачка, на душата ти става спокойно. Я слушай. Ще малко ли остана да изслушаме? Какви ги говориш рано? Я млъкни. Така се говори за смъртта. Дали по коситба, дали през зимата. Тя ще си дойде без да я чакаме. Думата ми е за друго. Какво друго? Говори по-живо. Бил Фористър, нашия квартирант, ще косее днес нов сорт трева, която не трябва да се коси. Да, Бил и на мене ми каза дядо. Не помня вече как се казваше тя, но като порасне колкото е необходимо, сама спира и повече
Не расте. Не расте. И повече не расте. Не. Достатъчно глупава шега, за да е истина. Иди и виж сам. Бил Фористър каза, че това е от полза за земята. Той вече донесе новите семена в малки кошнички зад къщата си. Трябвало да се изкопаят на различни места ямички и в тях се заравят семената. Към края на годината новата трева ще задуши старата. Ще задуши. И тогава ти, Дъг Сполдинг, можеш да си продадеш косачката. Тя повече няма да ти трябва. Няма да ми трябва. Глупости. Глупости няма да ми трябва. И повече няма да расте. Бил! Ей, Бил! Спри машината! Чуваш ли какво ти говорят? Спри машината, Бил! Какво има, мистер Сполдинг? Нищо особено, драги. Само ми обяснете какво значат тези 4 ъгълни кошнички тук. О, това ли било? Да. Вчера купих нови семена. Какви нови семена? Реших да ви засея ливадата, докато съм свободен. Да. А мен защо не сте питали? Ливадата все пак е моя? Мисля, че ще бъдете доволен, мистер Сполдинг. Но аз не съм доволен. Покажете ми сега тази дяволска трева, тези новомодни семена, тези... Ето ги. Да, виж. Според мен това са семена на най-обикновена трева. А вие уверени ли сте, че не са ви измамили? С очите си я видях как расте в Калифорния. Израства 5,5 и спира. Ако се приспособи към тукашния климат, следващата година няма да бъде нужно всяка седмица да косим ливадата. Знаеш, това е и бедата на вашето поколение. Срам ме е за вас, Бил. А на всичко отгоре сте и журналист. Вие сте готов да унищожите всичко хубаво на този свят. Само и само за да губите по-малко време, да полагате по-малко труд. Ето към какво се стремите. Когато поживеете колкото мен, тогава чак ще разберете, че малките неща са къде по-важни от големите. Да се разхождаш пешком в едно пролетно утро, например. Е много по-хубаво, отколкото да летиш с 120 км в разкошен автомобил. А знаете ли защо? Защото всичко наоколо благоухае. Да, всичко расте и цъфти. Когато вървиш пеш, имаш време да се огледаш наоколо, да забележиш и най-малката красота. Аз разбирам. Сега на вас ви се иска да грабнете всичко наведнъж. И това е естествено, присъщо е на младостта. Но писателят, драги журналистът, трябва да умее да вижда и дребното гроздово зърно, а не само огромните дини. Да косиш тревата и да правиш вино от глухарчета, това също е една от радостите на живота си, не? Да? Вероятно, мистер Сполдинг, вероятно. Знам, казваш, и старият дък се разбъдри. Не, напротив. В живота си никого не съм слушал с такова удоволствие. И тогава да продължим лекцията. Жълтурчетата са по-хубави от орхидеите. Да, и глухарчетата също. И простите треви. А защо? Не е ли за това, че те искат да отвлекат за малко човека, да го отстранят от хората и града, да го заставят да се изпоти и да го върнат от небето на земята? И ти, когато си вече тук на ливадата и останеш сам със себе си, започваш да мислиш без странична помощ. Моят баща, Семюел Сполдинг, каза веднъж: като копая земята, все едно, че разкопавам душата си. Тъй, че и вие косете тревата с удоволствие, Бил. И освен това, от време на време, така, духвайте по някое зряло глухарче и гледайте накъде отпътуват неговите леки бели корабчета. Вие пътували ли сте наскоро с тях? Няма смисъл да уточнявам, приятелю. Добре. Аз за тази трева не ви казах всичко. Тя расте така гъсто, че наверно ще заглуши и жълтурчетата, и детелината, и глухарчетата. Господи, какво значи още на следващата година? Ние ще останем без вино от глухарчета.
И нито една пчела няма да жужжи над ливадата. Вие направо сте изолятно. Слушайте, колко заплатихте ви за тези семена? $1 за кошничка. Но аз исках да ви ги подаря. Ето ти един. Ето ти два. 3, 4, 5. Има $10. Ето ви $15. Да. Вие направихте току-що превъзходна сделка. Спечелихте $5. Постарайте се сега да изсипете тази прекомерно прозаическа трева в канала или където искате, но само не я посявайте в моя двор. Разбирам, имали сте най-похвални намерения, но все пак аз вече съм достигнал в твърде почтенна възраст и не е грях да се съобразявате и с моите желания, драги. Добре, мистер Спалдинг. Бил. Да. Вие сигурно ще посеете. Кога и да ще посеете тази нова трева. Само да умра. И още на другия ден можете да прекопаете тази дяволска ливада. Как мислите? Имате ли търпение да почакате още 5-6 години, за да се замине стария Бърборко? Бъдете спокойни. Ще почакам. Сам не зная как да ви обясня, но за мен жужженето на тази косачка, това е най-прекрасната мелодия на света. В нея е скрита цялата прелест на лятото. Без нея аз бих тъгувал ужасно, а също така и без дъха на току-що окосената трева. Отивам да изхвърля семената, мистер Спалдинг. Вие сте славно момче и разбирате всичко. Сигурен съм, че от вас ще излезе блестящ и умен журналист. Това ви го предсказвам. Хей, Дък! Какво се разбъбрихте като стари баби? Разказвах на Бил как се прави вино от глухарчета. Ей, какво става? Кой е това? Кой е този, който так коси трева? Нали току-що я окосиха? Това е Бил. Ей, Бил Фористър! Бил Фористър, какво ви е прихванало? Да не сте слънчасъл, вие косите вече обкусена трева. Пуска! Зная! И се струва, че до сега не работих както трябва. Сега ще ида на север, на юг, на изток, на запад, до 4 краища на тази дяволска ливада. Отивам в града в сладкарницата. Няма ли кой да ми прави компания? Как да няма? Аз бях вече готов, но дядо ми обясняваше как се прави вино от глухарчета. Качвай се. И Бил, тръгваме. Бе. О, виж какви красиви цветя. Бил, гледай какъв страшен цирк. С крокодили, слонове. Гледам и виждам, Том. Страшна работа. Страшна работа. Леле, какво виянско колело са докарали? Бил. Разбирам, капитане. Утре сме на него. Браво, утре сме на него. Стоп, машини. Пристигнахме. Слизай и се залепяй на витрината. Готово. Мамичко! Цяла чудесия. Виж, захарусани бадеми, мечки от шоколад, плодови торти. Бил, замъки, рицари от горена захар. Сякаш всички приказки са събрани тук, а? Влизай и отгатвай какви ли пък чудеси от сладолет ще има. Честна дума не мога, Бил. Добър ден.
Добър ден, моля, заповядайте. Като ви гледам, витрината наистина е добър. Даже много. Какво си избраха от нея, големият и малкият господин? Аз не знам. Ние идваме да ядем някакъв необикновен сладолед. Да, точно така. Ужасно ми се яде необикновен сладолед. Необикновен? Да. Тогава, моля, заповядайте, седнете тук и моля, слушайте внимателно. Имаме 44 вида сладолед. Бадемов, орехов, с фъстъчени ядки, шоколадов, с портокалови кори, ягодов и лимонов сладолед с ванилия. За него ми е разправил дядо Дък. Такъв сладолед са яли едно време. Дайте ни лимонов сладолед с ванилия. Да, сър. Един момент, веднага. Бил, онази дама, която яде с такова удоволствие сладолед, не е ли мис Хелен Лумис? Точно тя. С красивите си 95 години. Защо красиви? Млади човече, Да, мисля. виждам, че вие сте надарен и с вкус, и с въображение, и силата на волята стига у вас за 10. Иначе вие не бихте посмели да се откажете от обикновените видове сладолед и преспокойно, без ни най-малко колебание и огризение на съвестта, да поръчате такова нечувано нещо като лимонов сладолед с ванилия. Благодаря ви, мис, за добрите думи. Бил, какво става, бе? Мълчи. Елате тук, двамата. Седнете на моята маса. Ще си поговорим за необикновените видове сладолед, за било и не било. Предполагам, у нас ще се намерят общи слабости и пристрастия. Хайде, идвайте. Ще бъде интересно. Том, вземи си сладоледа. Да, веднага. Ти, малкият, очевидно си от сполдинговците. Да. Главата ти е съвсем същата като на твоя дядо, стария Дък. А пък вие сте Бил Форестър. Пишете в Кроникъл и не съвсем лошо. За вас съм слушала толкова много, че даже нямам желание да ви преразкажа всичко. Аз също ви познавам. Вие сте Хелен Лумис. Някога бях влюбен във вас. Не е глупаво за начало. Значи няма да мине без следваща среща. О, аз бих желал. Не ми казвайте кога и какво се е случило, че сте се влюбили в мен. Да отложим това за друг път. С вашите откровения ще ми развалите апетита. Впрочем, вече е време да се вървя от дома, а и на Том е скучно с нас. Съвсем не е мис, напротив. Вие Бил, след като сте журналист, елате утре от 3 до 4 у нас, ще пием чай. Може да се случи така, че да ви разкажа историята на този град от онези далечни времена, когато той беше просто едно малко селище. И ние двамата ще задоволим по-малко своето любопитство. Знаете ли, мистер Форестър, вие ми напомняте един джентълмен, с когото дружих преди 70 години, да. Преди 70 години. Какво? Утре ще дойдете ли? Разбира се, мисля. Довиждане, мистер Том Сполдинг. Довиждане, мис. До утре, мистер Форестър. До утре. Да вървим, Том. Така, да проверим къде остави календара.
Да, 2 юли, 9 часа, 20 реда за премиерата на Джон и Чемученото зърно. Секунда, Джими! 10 часа среща с шерифа относно изчезването на мис Дарлинг. 11 часа на реката за риба. 15 часа при Хелен Лумис. Значи в този викториански дом живее тя. В едно друго време и пространство. Добър ден. За първи път виждам жена, която е готова на време и чака. Но в интерес на истината, аз за първи път в живота си идвам на среща в определения час. А защо? Просто не знае. Седнете. Като начало, какво мислите за нашия подлунен свят? Аз не знам нищо за него. Казват, че с това започва възрастта на мъдростта. Когато човек е на 17, той знае всичко. Ако на 27 все още знае всичко, значи той е все още на 17. Вижда сте, научили сте твърде много през своя живот. Хубаво им е все пак на старите. Те винаги имат такъв вид, като че ли знаят всичко на света. Но това е само притворство и маска. Когато ние, старите, останем насаме, си подмигваме един на друг и се усмихваме. Как ти се нрави моята маска, моето притворство, моята увереност? Нима животът не е игра бил. И нима аз лошо играя. И знаете ли, хубаво е, че ние се срещнахме така късно. Не бих искала да ви срещна, когато бях на 21 година и бях твърде глупавичка. За хубавите девойки на 21 година съществуват особени закони. Мислите, че аз съм била хубавичка? Но да. Интересно какво ви е накарало да мислите така. Видели сте само дракона, който току-що е изял лебеда. Може ли да съдите за лебеда само по няколкото перца, които са се залепили около устата на дракона? Наистина само драконът е останал. Белият лебед е изчезнал в бръчките. Аз не съм го виждала вече от много, много години. И даже не си спомням как изглеждаше той. Но ще го усещам вътре в мен. Той все още е жив. Нито едно перо не е паднало. Знаете ли, Бил, в някое пролетно или есенно утро аз се събуждам и си мисля: и сега ще побегна през ливадата към гората или ще танцувам една цяла пролетна нощ до зори. И изведнъж се сепва. Ах, ти загубена мечтателко. Нима ще ми спусне тази развалина дракон. Като принцеса в срутена кула не е възможно да излезеш. Стой си и чакай прекрасния принц. Вие бихте могли да пишете книги. Драго мой момче, писала съм. Разбира се, имах достатъчно време да размишлявам, да изострям остроумието си. На друг път си мислех: с радост бих разменила острата си дума или изящния реверанс за приятел, който би останал с мен в съботите и неделите. През всичките тези години отлетели след 30-те. Пийте чай, Бил, и забравете този мой пристъп на жалост към самата себе си. Нека да поговорим за вас.
Вие сте на 31 година и все още не сте женен, нали? Да. Сега бих обяснил това така. Жени, които живеят, мислят и говорят като вас, са голяма рядкост. Господи, нима младите жени ще ви говорят като мен. Това става много по-късно. Първо, те са още много млади за това. Второ, много от младите мъже се плашат до смърт, ако усетят, че в женските глави витаят каквито и да било мисли. Наверно и на вас не веднъж ви се е случвало да срещнете много умни жени, които успешно скриват от вас своя ум. Ако искате да намерите вълшебния камък на живота си, то не се отпускайте. Търсете го навсякъде и с всички сили. Чак, вълшебния камък на живота. Бил, нали знаете, че само умната жена и умният мъж правят общо човек? Да. И все пак от мен, наверно, ще излезе един досаден стар ерген. Не. Така не бива. Това ще бъде глупаво. Не трябваше да идвате днес тук. Тази улица свършва до египетска пирамида и толкова. Разбира се, пирамидите са нещо хубаво, но мумиите не са подходяща компания за вас. Бил, къде ви се иска да попътувате? Какво бихте искали да правите, за да сте доволен от живота? Бих искал да видя Истанбул, Порт Саид, Найроби, Будапеща. Да напиша книга. Твърде много пуша. Да падна от скала, но да се заловя за някое дърво. Искам някъде в Мароко, в полунощ, в тясна уличка, 3 пъти да стрелят по мен. Искам да обичам прекрасна жена. Не във всичко мога да ви помогна. Но съм пътешествала много и мога да ви разкажа за различни места. И ако искате, пробягайте днес вечерта в 11 часа по ливадата пред моя дом и аз ще стрелям във вас с мускет от времето на гражданската война. Разбира се, ако още не съм си легнала. Ще носите ли това вашата мъжествена страст към приключение? Това ще бъде просто великолепно. А сега, накъде искате да отпътувате за начало? Мога да ви заведа навсякъде. Мога да ви омагьоса. Само пожелаете. Лондон, Кайро. Просяхте. Добре. Значи отиваме в Кайро. Не мислете за нищо. Натъпчете лулата си с ароматичен тютюн и се разположете удобно. Готов съм. И затворете очи. Створи ги, Хелен. Тръгнахме. Лодката на мечтите пътува към Кайро. Кайро. Изпълнен с скъпоценни камъни и беднота. С задушни ветрове от египетската пустиня. С красавици, скрити в бели домове. С рахитични просещи деца. С резбарски и златарски улички. С безкрайните молитвени часове и гласове на мюзини. Слънцето източва златните си лъчи. Нил влачи мътно-жълтите си води. А на върха на пирамидата стои съвсем млада, поривиста и много жизнерадостна девойка. Тя се смее и ви зове от сянката нагоре към слънцето. Вие бързате да стигнете до нея. Тя ви протяга ръце
И ето, последното трудно стъпало е изкачено. След това двамата се смеете на гърба на камилите, а насреща се издига грамадата на безмълвния сфинкс. Късната вечер ви отвежда в туземния квартал. Звънят чукчета по бронза и среброто. И Коли настройва и засвирва на тези отдавна забравени инструменти. Непознатата мелодия звучи в тишината и най-накрая замира. Някъде далеч, много надалеч. Никога не ми е било така хубаво. И на мене. Никога не съм пътувала с такъв приятен спътник. Изморих ви много. Трябваше да си отида преди 1 час. Не. Сам знаете, че прекарах този час отлично. Но се чудя на вас. Що за радост е да седнете на приказки с една старица? Ако се намери начин, може да се махнат бръчките, да се върнат годините, да се... Ей, Бил, какво става? За секунди го видях. Какво видяхте? Лебеда, белия лебед. Господи! Простете ми, извинявайте, моля ви... Нищо не се е случило, Бил. Сега за вас е по-хубаво да си отидете. Да. Утре можете пак да дойдете. И в други ден пак елате. А сега, моля ви, тръгвайте и не говорете нищо повече. Никога не ме е интересувало какво говорят хората. А те говорят, нали? Да. Сега си не знае. За жената винаги клюкаста. Даже да се изчупнали 95. Аз може повече да не идвам. Хубава работа. Това е невъзможно, сам знаете. Нима не вие все едно какво ще преборят хората? Ние с вас знаем. Помежду ни стоят само хубави неща. Разбира се, че не ме интересуват хората и неверните им думи. Тогава ние пък да поиграем на нашата игра. На къде този път? В Париж? В Париж. Притворете очи. И така... Край нас шуми късната пролет на 1885 година. Ние с теб се качваме на парахода в Нюйоркското пристанище. Ето нашият багаж, ето билетите, а там, далеч, е линията на хоризонта. И ние вече сме в открито море. Нали усещаш люлеенето на парахода? Пътуваме към Марсилия. Аз стоя на мостика и гледам надолу към ревящите води на океана. Ти си до мен, Бил, и също гледаш бягащите вълни. Мълчи. Пред нас е една дълга пролет, едно дълго лято. И още водите на Сен
Белотата на Сакрекер, огледалата на Версайл, картините на импресионистите. Аз за тази статия ще му натъркам носа, защото... Здравей! Здравей, Тони. Искаш ли да отидем на езерото днес? О, с удоволствие, аз сега съм много заед, разбираш. Обади се на Джими, моля те. О, добре. Знаеш ли, аз съм почти всеки ден у вас. Ето вече 3 седмици. Може да бъде. За мен това е огромно удоволствие. Да, но на света има толкова млади момичета. У вас има всичко, което не им достига на тях. Доброта, ум, остроумие. Какво недоразумение. Добротата и умът са свойствени на старостта. На 20 години на жената е много по-интересно да бъде лекомислена и безсърдечна. Сега аз искам да ви смутя. Помните ли, когато се срещнахме за първи път в сладкарницата, вие казахте, че едно време, да кажем, съм ви била симпатична. След това се постарахте да забравя. Нито веднъж не повторихте милите си думи. Ето, че сега ми се налага сама да попитам. Що за нелепица беше това? Вие наистина ме смути. Разказвайте. Преди много години случайно видях ваша снимка. Снимка? Да. Никому не съм разрешавала да ми фотографира. Това беше една много стара снимка. На нея сте на 20 години. Ето какво било. Това е просто за смях и на кокошките. Всеки път, когато давам пари за благотворителни цели или отивам на бал, те измъкват от някъде тази снимка и я препечатват по вестниците и целият град се смее. Даже аз самата. От страна на вестниците това е жестоко. Най-малко. Аз сама им казах. Ако ви е нужна моята фотография, вземете тази, направена през 1835 година. Нека ми запомнят такава, каквато бях, когато за първи път позирах пред фотограф. Хелен, искате ли да ви разкажа как сте изглеждали тогава? Да. Слушам ви, Бил. Говорете. Сякаш си спомням всяка ваша черта. Ясно лице, тиха, сънлива усмивка. Това е лицето на пролетта, лицето на ранното лято, топлото дихание на дъхавата детелина. На устните аленеят гранати. В очите си не е обедното небе. Да се докоснеш до това лице беше все едно да разтвориш в ранното декемврийско утро прозорец и задъхвайки се от неочакваното да поставиш ръка под първите най-леки снежинки. И всичко това, топлото дихание и нежността на Праскова, завинаги се е запечатило в чудото, наречено фотография. Над него не е властен вятърът на времето. Няма да го измени неспирният бяг на часовниковата стрелка. То никога, дори за секунда няма да остарее. Този най-лек първи снежец никога няма да се стопи. Той ще преживее хиляди жарки лета. Значи, такава съм била според вас, Бил, по това време, на тази снимка. Да. Когато видях за първи път на тази обикновена фотография девойка със скромна прическа,
Аз не знаех, че снимката е направена така отдавна. Във вестникарските бележки се казваше, че Хелен Луис ще открие тази вечер бал в кметството. Изрязах фотографията от вестника. През целият ден я носих навсякъде със себе си. И твърдо реших да отида на този бал. А след това, при вечер, някой видя как втренчено гледам тази снимка и ми разкри истината. Каза, че снимката на очарователната девойка е направена много отдавна и вестникът е препечатвал от година на година. И още, че не си струва да ида на бала и да ви търся там по тази снимка. Няма ли да пиеш още чай? Благодаря ви, Бил. За какво? За това, че сте пожелали да идете на бала и да ме потърсите. За това, че сте изрязали фотографията от вестник. За всичко. Много ви благодаря. Да се разходим ли, Бил? Моля. Да. А сега е мой ред. Спомняте ли си, веднъж ви споменах за един млад човек, който ме обичаше преди 70 години. Има вече 15 години, откакто той умря. Но по това време беше съвсем млад и много красив. Сменяше си работата, щом нещо не му беше приятно. Изоставаше всичко и отиваше на ново място. А един път избяга и от мен, защото аз бях още по-налудничава от него. И за нищо на света не се съгласявах да се омъжа. Ето така свърши всичко. И никога не съм очаквала, че в един прекрасен ден ще го видя отново жив. Но ето, вие сте като него. Нравът ви е горещ и необичаен и сте такъв непохватен и заедно с това изящен. И аз предварително знам как ще постъпите, дори когато и вие още не се досещате за това. И все пак се очудвам на всеки ваш жест, дума или постъпка. Даже тези дни изведнъж си помислих, а какво ако взема и извикам на улицата: Роберт, Роберт, няма ли да се обърне на този зов Бил Форестър? Не знам. И аз не знам. Затова животът е така интересен. И идвайте, Бил. Започва август, началото на късното лято. Какво правите, Хелън? Току-що ви писах. Не си струва труда. Аз съм тук всеки ден. Не, това писмо е особено. Погледнете. Запомнете как изглежда то. Когато пощалянът ви го донесе, това ще означава, че аз вече няма да съм между живите. Какво говорите? Как така няма да сте жива? Как така? Седнете и слушайте спокойно. Как така? Драги мой Бил, август почти свърши. След няколко дни аз ще умра. Не ме прекъсвайте. Аз не се боя. Когато живееш толкова дълго, губиш много неща, в това число и чувството за страх. Никога в живота си не съм обичала омари. Може би защото не съм опитвала. А в деня, когато навърших 80,
реших, ще ги вкуся. Не казвам, че така изведнъж ги заобичах, но все вече знае какви са на вкус и не са ми неприятни. Ето защо мисля, че и смъртта е като омара и как да е, ще се примиря с нея. О, стига за това. Главното е, че аз повече няма да ви видя. Няма да ме опяват. Считам, че жената, която е преминала последната врата на живота, има такова право на уединение, каквото жената, която се осамотява нощно време в спалнята си. Да се предсказва смъртта е невъзможно. Чувате ли? Не е възможно. Вижте какво, Бил. Половин век наблюдавам часовниците в моята госна. В момента, в който ги навиват, аз мога да кажа кога точно ще спрат. Така и с възрастните хора. Те усещат кога пружината ще се развие окончателно. И... моля ви, не ме гледайте така. Простете, аз не искам много. Ние прекарахме хубаво своето общо време, нали, Бил? Да, чудесно. Тъй необикновено красиви бяха нашите всекидневни разговори. Има една такава полувягнала фраза сродство на душите. Ние с вас сме сродни души. Не знам как да определя всичко, което чувствам и мисля. Знам само, че през всичките последни дни на това лято моето същество се докосваше до вашето. И тези дни бяха най-хубавите в моя дълъг живот. Трябва да си поговорим за още много неща, но ще го отложим за нова среща. Ние вече нямаме много време. Да. Бил. Наистина. Кой ли приплита разните там колелца и винчета на живота, че човешките пътеки се пресичат или много рано, или много късно. Аз твърде много се заживях на този свят. Това е ясно. А вие сте се родили или много рано, или твърде късно. Но кой знае? Може би там, някъде, сред звездите, нашите пътеки ще се срещнат. А до тогава непременно си намерете приятно момиче, оженете се и бъдете щастлив. Бил. 1985 или 90 година сигурно някой млад човек на име Том Смит или да кажем Джон Грин ще се разхожда по улиците, ще се загледа мимоходом, сладкарницата ще влезе в нея и ще си поръча един съвсем необичаен сладолед. Лимонов с ванилия. А на съседната маса ще седи млада девойка, негова връстница. Тя ще чуе какъв сладолед си поръчва той и нещо ще се случи. Не знае какво именно и как, а и тя няма да знае как и какво. И той също, просто от названието на този сладолед на тях двамата ще им стане необикновено хубаво на душите. Те ще се заговорят. А
после ще се запознаят и ще излязат от сладкарницата заедно. Да. А сега да поговорим за нещо друго. За какво? За какво? Остана ли местенце на света, където още не сме пребивавали? Стокхолм. Бяхме ли? Да. Прекрасен град. В Глазго също? Да. Тогава на къде? А защо да не пътуваме из Гринтаун, щата Илинойс? Тук. Ние не сме пребивавали заедно в нашия роден град. Добре. Ще ви разкажа как изглеждаше Гринтаун, когато току-що бях навършила 19. Сега е краят август. В небето се разсипват разноцветните огньове на фойерверките. И сини, червени, бели и зелени светлини озаряват лицата на хилядите хора, притайни в мрак. Когато в небето гасне последната ракета, едно момичешко лице сияе по-ярко от всичко. И виждате ли всичко това? Виждате ли ме там, долу, сред хората? Да. Да, аз ви виждам, Хелен. Виждам ви. След това... Бил, кажи датата. 4 септември. 4 септември. Хубава дата, благодаря. Хубава дата. Защо пък хубава? Здравей, Бил! Том, да не се е запалила пожарната. Не, но ме срещна пощальонът Семюел и ми каза: ти си приятел на Бил. Това бързо писмо е за него. Тичай! Важно ли е писмото, Бил? Да, естествено. Слушай, Том. Искаш ли да идем до сладкарницата? Разбира се. Стига да имаш време. Имам. Много време имам. И ще си поръчаме лимонов сладолет с ванилия. Да тръгваме, приятелю. Слушахте "Вино от глухарчета", радиодраматизация от Димитър Димитров по едноименния роман на Рей Бредбъри. Редактор Бодинка Русанова. Участваха артистите Леда Тасева, Рашко Младенов, Борис Арабов, Славка Рачева, Домна Ганева, Харито Романов и други. Стереозаписът осъществи екип в състав: звукорежисьор Майя Стоянова, звукооператор Димитър Василев, звуково оформление Цветана Господинова, музикално оформление Виолета Топалова, режисьор Михаил Събев.